Приятели, аз съм Пламен. Днеска ще почваме една много моя любима игра. Игра, с която съм израснал в детството. И като цяло предполагам, че и вие сте израснали, а именно GTA San Andreas. Нека да започваме New Game. Чайте да намалим звукът. Спряхме го. И сега да знаете, че ще сме от телефон, но според мен много добре ще получи. И ако искате още такива видеа, знаете, струшете атака камбана, струшете отбой. Как вика Роската. И ще е много забавно, според мен ще се забавляваме, ще правим всякакви шеги, тук ще се забавляваме. Но нека да започваме, като ще ходим при дебелото прасе Смоук. Лей, къде караш, дъртата? Баси, тук не сме ти някакви пияни, бе. Баси. Аре, дайте да малко да се пофукаме, да покантариме. Опа, ще се прибива, бе, брат. Отдавна съм карал колело в тази игра. Окей, Grove Street, Home. Аре, отиваме. Чай да си избацаме тук колелото. Аре. И влизаме при Big Smoke. Ще скипвам целите, просто според мен няма смисъл като цяло. И без това, ако има някакъв мод за телефон да си добавя за беги субтитри, защото не съм сигурен, мисля, че за телефон, доколкото поне аз си спомням, май нямаше. Сега баба ще гръмна от колата на Sweet. И нека видим тъпите лилави геове, брат, какво ще правят. Като те верно са си големи геове, защото са избрали баш така кола. Геове мръсни. Окей. Момчета, дайте да палиме колелата и да се бегиме от тук, защото тия са с кола. И ние можехме да сме с кола, ако тия идиоти не ние бяха гърмели. Аре са, дай на газ. Аз вече ще трябва. Райдаре! Ти като дете, какво си правил, бе? Ти не може да караш. Олигофрен. Демет! То ще ме пригази, То бързо за ракията, брат. Човече, в Мездра ще се приготвя ракия и тръгвал да ме гони, брат. Ай, бате, откъде я знам къде е на бат Киро ракията, бе, брат? Откъде я знам аз къде е? И стане една звезда полиция. Баси майката, брат. Баси майката. Ай, почва да кантариш, брат. Почва да кантариш и се беги от тука, че тия олигофрени бата ще почва да те гонят. Газ. Аре, стигнахме. Окей. И тръгнаха след брат ни Суит. Да ви изсъхне кура, да ви изсъхне. И аз се чепсувам, но как се казва, с малко абонати съм. Не мисля, че много ще ме намерят за тия псовни баш YouTube. Така че, ако искате да ме последите в TikTok-а, Riders Andreas, и последите Деба мадафака, брат. Айде да слизаме бързо, защото ще ни се ебе майката. Като мисля да правя така поредица на GTA San Andreas, като по един епизод ще мисля да е по 20 минути. Или кажете по какво време искате да ги качвам, мисля да е по 20 минути. Но като цяло но ще се забавляваме с вас, ще правим играти шегите, ще се забавляваме. Знам, че не сте очаквали с такъв глас, но какво се прави? Дева за малко аз да си бацам колелото е майко. Я да видя дали е зад нас това. Тия на Балас. Защото спомням, че можем да гледаме. Да, зад нас са. Окей, райдаре. Майко, за малко. Ебе. Не бе, шет. Аре, мишки, аре. Тия си личи са Феномен Димов. След като са без никаква глава, личи си. Дайте да канаме. Окей. Аре, избегахте ли, мишки? Дим да ви нема от тука, бе, ей. Аз буквално тук ще вика сексата, ще ви направим на нищо, Майко. Окей. Минахме го, тук Райдър малко да се поизфука с неговите дрифтове, брат. Окей. Тук виждаме някакъв разговор, докато тия си говорят, не забравяйте
такова, да се абонирате за канала. Бата, аз като стана като на антилопара 300 пъти. Изгледайте този канал 1 милион пъти всяко едно видео, което качваме. 1 милион пъти го гледате. Ясно? Ясно? Айде да не си имаме боя. Но, както сега кажа, абонирайте се, ако искате още така. И за TikTok-а ми, там ще качвам информация кога ще е следващото видео. Така че, забавляйте се, ще бъде много забавно. И сега трябва да си сейвнем мисията. Тук ще си говорим тук за всичко. Главно, за всичко. Ще си говорим все пак. Аре сега да сейваме. То сейвнато, както винаги. И отиваме към Райдър. Чай, тя е стегната, нали? Сега ще е нова мисия с Райдър, така че... Ту представлява Райдър. Да, това го знаем. Мисията Райдър, където ще ни учат като цяло как да играем играта. То, като цяло това са първоначалните мисии, просто да те научат как се цъка. Но последния път, когато спробвах да мина играта и в смисъл сега рестартирах, за да мога да разцъкам сега играта отново. Тук май имахме един дилър да ги прибиваме тук. По-късно във видеото ще го видим, защото ще изиграме тази мисия. То за малко да прегазим. Отиваме да си правим прическата, като мисля, че всеки ще знае каква прическа си слагам. Отиваме и си слагаме най-добрата лично според мен прическа и най-генгста прическата, именно, сега ще видим коя, и именно афрото, брат. Слагаме си афрото, най-добрата прическа за GTA. OG-тата ще разберат какво значи афро да си сложиш. Тогава получаваш най-големия респект. Че ще се помислих откъде имам бате $20 съм взела, нали, убихме един с колелото, брат. Главно, с колелото не ме бива нито в реалния живот, нито тук. За нищо не става, брат. Но се опитвам. Извинявам се, ако чувате някакви простоти, трябва да си купа някакъв най-читав микрофон, защото в момента се чува някакви пискливи звуци и това е отвратително, доколкото знам. Отвратително да има някакви тъпи пискливи звуци. Извинявам се много от моя страна. Но, какво се прави? Добре, нека да ходим при този тъпата пица. Аре, отиваме за пиците. Аре. Ало! Айде да не ми краши играта, е! Бате, тия толкова ли си мисля, че сме бавно развиващи, е? Ние разбихме вратата, брат. Какво очакваш? Я не влизаме на тия кухнята, брат. Да си вземем един пожарогасител за всеки случай, все пак. Да си вземем ли си имаме? Най-вероятно ще го размени после за спрея. Ще разберете. Защо? Никога, според мен никой не си е купувал най-скъпото. Може да има някой, който да си е купувал най-скъпото, но все пак. Аз никога не съм си го купувал. И сега време на Райдър простотиите. Да се опита да ги ограбим и он с пушката сега ще излезне. И сега ще му е ба майката. Ело бе! Майка. Докато се върнем до мисията, ще трябва за малко да спра. Извинявам се от моя страна. В началото ли ме върна? Трябва да си купа. Добре, сега бързо ще си купа пицата отново. И ще пробвам оня. Може би, защото бях останала малко от мисията с баба си, може би заради това ме уби толкова бързо. Купуваме си това най-ефтиното. Добре, че ми взима от парите. Вие убивате ли го то нормално? Аз винаги обичам да го убивам, просто защото все пак безплатно оръжие имаме. Така че това е най-готиното нещо, да имаш безплатно оръжие в играта. И полицията и не те гони толкова, защото то няма полиция по това време. Може тук да ме да дойде, но също никога не съм виждал, защото винаги минава мисията и полицаи много рядко ми се появяват лично на мене. Аз там малко дрифчета, так. И отиваме си дома. Отиваме към на Райдър къщата, като в Гроу Стрит. Най-добрият квартал в всяка GTA, освен GTA 5. Там е презета от тъпите баласи. Бих можел да взема парите, ама карай. Аз не разбирам. Значи, ако е под колата, не ги убиваш. Обаче, ако са над колата, ги убиваш. Това не знам колко па има. И пак ще катастрофирам. Дайте този път поне да паркирам добре. Оп. Малко отрасках колата.
Ама какво очакваш? Та кола е взета от Битака, брат, за 2,50. Той аз мога да си взема такава кола, брат. То... Защо Райдър е без шапка, имам въпрос. Видяхте ли, че Райдър е без шапка? Отиваме при Суит, като сега тази мисия, която ще е много лесна, но само бързо да видя колко време. 10 минути, брат. Стигал е. Как 10 минути е? В смисъл, миналия път мисля, че беше по-така кратко времето. Аре, запалихме колата и отиваме да правим, както всички знаем, графити. Тая мисля трябва да слагаме графити по мостът на Балас. По-скоро трябва да такова. Опа! Абе аз да не съм бързи и яростни, бе, брат. Толкова добри дрифтове, мани. Брат, аз съм в топа. Аз съм топа, брат. Топ. Боядисваме едно. И факт, тъпата полиция ме подгони. Нема нищо. Иначе много ще се забави. И сега куките ми идват да еба майката. Ще взема майката куки. Бегай се, мойка. Нали не искаш още един път те пусна? Трябва да отидем в северния Лос Сантос. Нали беше север, да, Саут беше юг. Не, ист май беше южен. Малко съм ги забравил посоките на английски. Съжалявам. Много съжалявам. Просто ме хейтете. Моля ви се да ме хейтете във видеото. Сета. Чуеч. Кай караше. Отиваме тука, паркираме колата. И сега ще ни турат една глоба, защото сме я паркирали тука. Той трябваше да ни дадат глоба като цяло, че сме в чайче на полицай, бат. Кука, нещо тук, моля да се махнеш, защото не е много приятно да ми седиш над главата. Окей. Отиваме към втория графит, като има такива на Балас, които ще им епа майката. Ела те прибия, бе, брат. Имам пушка, брат. Много лесно те смажа. Нали знаеш? Най-лесното е така, вижте как. С спрея почвам да ги пръскам. И според вас те някакви така да стане гади. Те няма да могат да се доближат до мене. Аре бе! Много отворен бе. И фак, куките идват. Но не знам къде са. Аре, кука много силен беше. То не знам откъде е падна обаче. Не видяхте ли го дебеле? Пак бе! Че, да, аз съм го такова. Аре са от тука. Аре сега от тука. И аз съм ебаси паркуриста. Владисваме този графит. И Суит идва да ни вземе. Карл gets in. И Карл бързо. Майко. Кука, бегай се! Бегай се, не ме карай да те прибивам и тебе. И двамата ги убих. Ти мога да им взема оръжията и такива неща, но ме мързи да ходя да убивам баба си, брат. Мързи ме. В момента, така. Че аз верно съм бързи яростни, бе, обаче дрифтовете. Чевай. Те са от моите, брат. Защо ги уби, бе? Идиот! Окей, минахме мисията доста бързо. Мисля. Колко време? Фак. Да, цъкал съм Free Fire. Допреди малко, реших малко да поръста. Не, това от вчера. Не, иначе, може да и на Free Fire, ще не направя видео. На Free Fire, да. Знам каква е там. Значи, напоследък да почнах и Free Fire, но и GTA. Да цъкам. Може би най-досада да ми мисля, че GTA със сигурност ще си ми остане училище за лете. Отвратително е, брат! Ти едва може да се научиш да летиш там. И пак отразкахме колата. Нали не е наша. Ще взема колата
защото ама е стен. Не ми идва бате да ходя пешачката, както винаги почвам. Крак да дилър, уби дилъра. Като аз хванах, доколкото гледам, днешния път си трябва да минем през бабините гащи. Ако си простерят тук гащите, бе? Тук ако искам да се да. Тук продава на наш наркотици. Обаче, господин полицай, може ли да се махнете, защото не е нужно да гледате тази гледка, която ще видите в момента. Не е препоръчителна, защото този дилър сега ще си изпати. Убите. Мисля, че убит вече. Дайте да му вземем бухалката. Да палиме колата към другото и да се махаме. Това са от моите. Нека да се качва райдърчето. Има един, къде много прилича на райдър в Балас и според мен то като цяло май е такова направено като цяло да прилича на райдър. Или райдър прилича на един от Балас. Абе, знаете за кои говоря? С едни шапки бата ми напомня много на райдър. Първо, че е някакъв май дълги коси. Дълги не съм сигурен. Обаче не знам как се качих тук, защото сега ще такова. Ухото потърках. Окото! Аз по ухото. Смисъл и не видях какво става. Не знам как се качих тук. Не че е невъзможно, то е доста елементарно, да, ама. Ай са, Мойка! Ела ти, ела те фраста, ти знаеш кой аз съм брата на Корат Пулев, аз съм Пацо Пулев. И ще те смачка, Мойка! Аре, изче, бе! Он с ръце тръгвал. Аре! Тук се срайдам, че ще те смачкаме. Чай, дорите работят ли на този забав? Не. Тук май имаше някакви хора, да, имаше някаква къде се била. Нещо, което май не видяхте, трябваше да продължа малко повече. Тя правеше додуци на един от тия, където прибихме, или на май на това направи додуци. Така че, дудук, ако не знаете, напишите как се правят дудуци и ще видите. Но, да. Но, моите е понад на колко години съм. Подсказка. Не ми кажете, че брото е по-малко от GTA 5. По-голям съм от GTA 5. Знам, че не си звучи. Самия глас просто не е такъв. Той, ако видите по външен вид, не знам колко ще очаквате. Някакъв филм видео, аз съм много малолик. Просто ще си кажа, не си приличам на годините. Няма се флеш. Айде. Да отиваме. Пък, ако искате фейс ревю, ще направя на 10 така, брат. Фейс ревю на лайф, може би. Защото лайф може да се прави на 1000, мисля, че. Но все едно. Драйв-трито. И това ми се даде последната мисия за цяло за днеска. Ако ви е харесало видеото, смажете лайк бутона, смажете камбанката и ако искате още такива видеа, ще ми е много приятно. И аз се ударих в тъпия гараж на съседа. А той съседа да си е сложил направено къща, не аз. Слаза съм виновен. Нищо, че аз карам като някакъв пиян, брат, ама... Това не е мой проблем, че карам като пиян. Проблемът е, че той си е служил там къщата просто. Аз знае, че съм се напил. И не трябва да слага близо до мен къщите. Той близо и далечност от мене и пак е гати. Сега не трябваше да скипвам тази сцена, защото имаше една много смешно, където я вика One number 8, one number 9 and a large soda. Който ако знаете кой го казва, пишете в коментарите. А бате, ще трябва да бусна полицията заради тия олигофрени. Аре, сега ти изривихме колата. Вече не ме интересува за никаква полиция, често казано. Полиция вече, ама е в те не ми пука. И тия олигофрени... Престан... Това беше бързо, често казано. Та мисля за колко време минахме.
Бате, под минута минахме тази мисия. Главно като малък няма да забравя, че тази мисия май ми беше от трудите. Но говорим, като бях на 8, мисля. Като бях на 8 ми беше малко по-трудна тази мисия. Не знам защо. Може би, защото и много... А имаше една, която въобще трябваше да знам английски. И това беше проблема, защото пише за една скражби с Райдър има една мисия, която най-вероятно по-напред в поредицата ще минем. И ако искате да правим още такива видеа, да, ние трябва да караме Smoke. Тази мисия не е бърза, не е толкова така бавна заради убийството на тия балси, а може би заради това, че трябва да закараме всеки един. Всеки един буквално. А ние тук май си говорим с това, с Smoke, че защо се е преместил като цяло от Гроу Стрит и защо се е махнал като цяло. А ние повечето знаем, вероятно знаем защо се е махнал. Нали? Ако сте играли преди, ще разберете защо. И още $200. Yes. Но дайте да се върнем бързо до Гроу Стрит и да направя едно последно аутро. 15. Много хора, според мен тази поредица беше и сега някой ми звънна. Офисър Ернандес ми е звъннал, но сега няма. Темпели, мисля, че офисър Ернандес. Да, Темпели. Но като цяло, ако искате още такива видеа, знаете какво правите. Доволен съм според мен докъде стигнахме сега. Така че, кой пак ми звъни, бе? Не мога да си направя тъпото аутро. За тренировки. От други епизод почваме да ходим на джимабата, потренираме директно начало. Като мисля до тук да свършва видеото и от мене чао!